Щаба работи безшумно през тези месеци и ние давахме възможност на българския туризъм да работи на пълни обороти. Сиреч държави, които и с строгите си мерки през този период, затварянето на заведения, нощни заведения, включително ресторанти, стадиони, в момента са с много по-лоши показатели от България. Ние успяхме чисто психически да психическото здраве на хората запазиме, като им давахме възможност да отидат на почивка по планини, морета и да могат да се подготвят за работа в нови условия. Да, сложихме доста пари в човешкия фактор, в доходите, защото тези хора в момента измъкват и държавата като икономика и финанси и лекуват на първо място и здравето на хората. Така че, към момента, абсолютно нищо не налага различни мерки от тези, които имаме към момента. Нито да се правят КПП-та, нито да се затварят градове, нито да се ограничават хората по какъвто и да бил начин. Освен това, много важно, учебния процес, там където има, да се карантинират, да се връщат на училище и най-вече рисковите групи да се гледат. Извода, който казаното от вас следва, че Бог да ги прости, смъртните случаи са ни на хора с още тежки съпътстващи заболявания. Сиреч, това е фокуса на рисковата група. За тях трябва задължително маски, дезинфектанти, ограничаване, но те самите трябва да го правят, знаеки, че това е опасно за тях. Към този момент изпълнявате тези указания, успокоявате хората, работите на терен активно. Един път в седмицата искам да давате брифинг по всичките тези теми. Защо? Защото вече времето застудява, разваля се, почват простудните заболявания, почват другите грипове да се явяват. Така че много близко работят финансите и Здравното министерство да се обезпечават всички необходими мерки и това дава възможност и на икономиката да работи. В много намален обем, поради спада на целия пазар в света, но в момента финансовата и икономическа криза са чудовищни. И това е много важно, да запазваме здраво населението, за да може и да работи едновременно с това. Да запазваме работните места. Вчера, нали, чухте мерките 60 на 40, 80, 20 за хиляди фирми, за близо 300 хиляди работни места сме запазили благодарение на тези мерки. Да, струва пари, но на първо место ни е важно здравето, на второ да запазим икономиката да работи. Така че ви благодаря. Един път в седмицата, може би сряда, може би когато прецените, който желая, разбира се, от медиите да го отразява, то не е задължително, но да се дава за информираност на гражданите, да знаят, да чуват и в същото време да не предизвика нито паника, нито стрес, нито уплах. Ние трябва да знаем, че поне още една година, минимум, ще живеем в такива условия. Много резитета да следят за маските, дезинфектантите и да се информират хората, да се молят, да се умоляват, да ги спазват, а там, където го правят нарочно или не го спазват, съответно бъдат санкционирани. Това си има закон по темата. Това искам от вас. И благодарете на всички доктори, сестри, лаборанти, санитари, резиитата. Мисля, че 30% увеличение на заплатите, те бяха на най-низките, към 600 лева ли им бяха заплатите, на хора, които толкова много работиха, социалните служби също, са абсолютно изработени, заслужени и оценени от хората. Министър Ангелов. След сравнително високата заболеваемост през август, в продължение на 4 седмици, имаше около 200-300 случая дневно, през септември започна постепенен спад, и за последните две седмици България вече на 26-то място. Да не забравяме, че преди бяхме стигнали второ място, вече сме на 26-то. Това е
един белег, че ние добре управляваме ситуацията в България по отношение на организационните мерки за справяне с кризата с коронавирус. Подобни са данните и за тенденциите на заболеваемостта за последните две седмици. България заедно с още три страни са единствените в Европа с отрицателна тенденция от минус 6,5%. Вървим надолу. За същият период средната тенденция в Европейския съюз е покачване от плюс 22%, като за Кипър са плюс 211%, Швеция плюс 23%, Франция плюс 25%, Германия плюс 16% и така нататък. Данните за смъртността, починали на база положителни, България заема пето място в Европейския съюз, като над нас са само Испания, Румъния, Малта, Хърватска. Тук тенденцията, която забелязваме, се дължи на два основни фактора. Първият фактор е, че българските граждани търсят медицинска помощ късно. Тоест, нека да ги призовем винаги, когато забележат грипоподобни симптоми, да търсят лекарската помощ своевременно. Това е много важно. И второто е, че голяма част от българските граждани, които се заболяват с коронавирус и умират, са с значителен брой придружаващи заболявания. В Балканският регион България е на шесто място по заболеваемост, сравнена с другите страни, като другите страни пред нас са Черна гора, Македония, Босна, Херцеговина, Косово, Албания. По данни на Европейския център за контрол на болестите, зачестява случаите на положителни сред по-младото население, като за последната седмица случаите на лица под 30 години са 40% от всички ново възникнали в Европейския съюз. За България тази цифра е значително по-малка. В заключение, на базата на посочените данни можем да заключим, че България продължава успешно да държи развитието на епидемията под контрол и не позволява взривоподобно развитие с възникване на много нови случаи и претоварване на здравната система. След сравнително високите нива на заболеваемост през месец август е налице спад на фона на сериозно нарастване на случаите в Европа. Готовността на здравната система е значително повишена, като засягането на здравните специалисти от инфекцията продължава да е високо. Те са около над 1000 души в момента в страната, като държа да подчертая, че активните случаи на медицински специалисти, които са към настоящия момент, са 202, от които 74 лекари, от тях 13 са в лечебни заведения, 61 са в дома. Нямаме лекари в интензивни отделения, настанени в страната. От останалия друг медицински персонал 128 човека, от които 20 са хоспитализирани в лечебни заведения, 108 са на домашно лечение, нямаме друг медицински персонал в интензивни отделения. По отношение на възникването на отделни места на взривове в обекти с повишен риск като старчески и социални домове след бързата ни намеса и налагането на строги противоепидемични мерки, те бяха отстранени, ограничени и нови към момента не са допуснати. Към настоящия момент имаме изключително така продължаващ разход на средства за лични предпазни средства, дезинфектанти, лекарства, диагностикуми, консумативи, като искам да ви уверя, че сме създали нужната организация и на национално ниво разполагаме с достатъчно количество хирургични маски, специализирани маски, еднократни гащеризони, специализирани гащеризони, ръкавици, калцуни, шлемове, предпазни очила, спирт, дезинфектанти. Като тези количества осигуряват нуждите на страната от 3 до 6 месеца за напред. Там, където имаме недостиг, следим ежедневно наличностите в националната база и създаваме организация за закупуването на нови количества. По отношение на започването на учебната година, към вчерашна дата, по информация на регионалните управления на образованието, от началото на учебната година до днес имаме 81 ученици и деца положителни. Педагогическите специалисти с установена положителна проба са 70, по-малко от 1000. Карантинираните, които са имали контакт с болен ученик,
учител или близък са 104. Временно е преустановен учебния процес поради карантина на образователните институции в паралелки в 127 паралелки. Държа да подчертая, че учениците в България са 700 000. Това са 10% от населението. Такива заразени ученици имаше през лятото, но не бяха отчитани като ученици. Децата в детските градини са 230 000. Т.е. учениците и децата са 13,2% от населението. Последните 8 дни от началото на учебната година имаме среднодневно по 10 заразени деца и ученици при общо 160 положителни в страната, т.е. около 6,3% от общия брой, което е по-малко от 13,2% и показва два пъти по-ниска заболеваемост при децата. При учителите. Учителите са 90 000, те са 2,8% от работната сила на страната и 1,3% от населението в страната. При 200 общо заразени среднодневно и отчитайки факта, че това са работещи хора, които работят, ходят на работа и взаимодействат с други хора, е нормално да имаме между 5 и 10 заразени учители дневно, отчитайки тези цифри, които са към настоящия момент. Така че не считам, че има в момента проблем. Кризата се контролира изключително на добро ниво, създадена е пълна организация, нямаме недостиг, нямаме основания за притеснение. Благодаря. Благодаря ви. Изключително изчерпателен беше доклада на професор Ангелов. Това, което мога да кажа, че го потвърждавам в прогнозите и в заключенията. Не допуснахме разпространение на заразата в курсантите, които бяха ново постъпили в рамките на въоръжените сили. Там бяха установени двама курсанти положителни. Веднага бяха изолирани. Предприети всички мерки и в момента върви нормален учебен процес. С задоволство мога да кажа, че не допускаме до този момент изваждане от строя на стратегически поделения от състава на въоръжените сили. За Военно-медицинска академия, като конгломерат от 5 болници и 2 санаториума, поддържаме много ниска заболеваемост по отношение на персонала. Последните 5 месеца не сме допуснали по никакъв начин да възникне вътреболнично заразяване, особено стриктно се гледат мерките, носенето на предпазни маски, внимателен скрининг на болните и моментално действие. Последния път беше в клиниката ни по ендокринология, няма никакво разпространение, там е един единствен изолиран случай. По отношение на нашите болници, за които са включени в преодоляване на последиците от коронавирус пандемията, работят 3 болници активно. Това е Военноморската болница, Сливенската болница, както и Централната ни болница в София с висока заетост. Това беше оценено високо тези усилия и в Сливен, и в Варна, и от министъра на здравеопазването, както и от регионалните щабове. Така и нямаме недостиг на защитни средства. Пирогов за сега е стационирано положението, нямаме покачване на случаите. Даже ние подпомагаме и в момента Благоевградска област, защото там има увеличение спрямо София, много повече случаи. Те не могат явно да поемат всичкия контингент. Цяло имаме доставени са лични предпазни средства, имаме и медикаменти, нямаме недостиг. Същото мога да кажа, че и от към персонала Пирогов е подготвен и за сега не виждам нищо притеснително спрямо ситуацията, която беше август месец и септември месец. Това, което мога да кажа за момента, е, че лични предпазни средства столично РЗИ подсигурява на 70 институции, лечебни заведения и институции. Нямаме липси към момента и сме в готовност да предоставяме необходимите материали и средства при поискване от страна на лечебни заведения. В момента се намираме в процедура на разработване на проекто бюджета за 2021 година. Понеже вие поставихте един много важен въпрос, свързан с ваксините, искам да ви уверя, че в проекто бюджета, който е разработило Министерството на финансите, са предвидени необходимите средства за заявените в Европейската комисия бройки ваксини. Така че нашето население може да бъде спокойно, че ресурса, който е необходим за закупуване на ваксини, е предвиден в проекто бюджета и ще бъдат утвърдени, убеден съм, в Народното събрание.
с приемането на бюджета на Министерството на здравеопазването и с централния бюджет. По отношение на това, което казахте за личните предпазни средства, те, разбира се, се осигуряват по различни начини и чрез дарение, и чрез закупуване. Ресурс е налице. Нямаме проблем с, както каза и министър Ангелов, с необходимите количества предпазни средства и дезинфектанти, така че финансов проблем при осигуряването няма. Така, 1000 лева на хората от първа линия? Тези 1000 лева са осигурени с европейски средства, все още не сме ги изчерпали. Работиме по удължаване на срока, в който ще се получават тези средства от една страна и разширяване обхвата на медицинския и немедицинския персонал, който е на първа линия. Така че и тези средства са осигурени и хората ще си ги получат, защото този труд, който полагат, наистина е неимоверен и те имат пълното основание да получат тези възнаграждения.